5, 4, 3, 2, 1. Даже не през бокс, а боксът го мене е проста. И как ги нагълпват? Направо. Гладни бе. 8-4, нали? Добре. Ау.
9 на 4 сме, да. Оставай. Пета, да? А? Не, не. Мале колко се откачат. Продолжение следует...
3, 2, 1. No. Jednorávny, nari? Dve. Kak? Dve som dve. Á, dve si. Ja si spustnáš na to. Dokud to relízo, chyba na to rýba. Четыре-три. Пять-три. Пять-четыре. Šest pět. Sedm pět. Yeah.
ten kec. Osem się. Koliko stanachmy? 10 cen. Dwanaście litrów. Asta s-a tăcut 5 euro. La 10. Продолжение следует...
12. Au! Da, napravo spadane to. Ау, как въобще не разбрах, че е риба и надръпването, да бе? Да.
Качили се малко. Три. Е, пет ли сме тук? Пет за тебе, не? Thank you.
беше. Да, да, 70. Osemos. Ta je devet. Вада една, откача се воблера, навивам го бързо, паща го друга и плува го, паща го трета и купати. Ти го знаеш! Кажи го името, бе! Пепино или хидрам? Ах, дай се му дева. Ама, тук е една кръжа. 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 Ама, тук е една кръжа.
Не им е толкова интересен разлика. Пани края на Тимон. Ма изплуващи, по-скоро на пътъщи, че това не мога да стигнат. Ех, как му се зачуди. Много интересно как, докато върви воблера, не му обръща внимание на паузата, започва да се чуят какво да му правят. Бе, понаблъдаха сега. Да, да. Тук в тия сектори беше добре. Сега скоро ще я кепвам направо, я махам. Чай, много искам да го се втосам, е това на... на Валкейн. Много готина игра има, обаче за сега риба не мога да фана, ама се хова някакви криви места. Е, гледа го. Много готина игра има. Тръгват, имат интерес, обаче... за малко да го се втосва. Като е зад воблера, е по-добре. Да го справя, да го продължа. От? Активна рибата е пасивна. Сега в случая е май пасивна. Много бавно, да, гледай, гледай. Едва като го водя и виж как идва да го проверяват поне. То е това са с рибите, по-полезно цялото състезание. Да. Е, се втосах готова. Това не ми харесва на тия дългите воблери, че винаги се закачат почти с двете такива. Да, да. И е проблем за откачане, губи време. Thank you.
Я иди там, брой, новия свят, стария свят, средния свят, ония леванния. Тук трябва да има риба. Еми, давай, брат. Давай, брат. Тук, искаш ли, дай да се отрежа малко връзка от кубинката. Айде, пробвай. Това на липите, това ще не съкзаваш на кутията си. Еми, да. Да, но знаеш, че хвана. Който и да фърнеш на рибите, вълнят, брат. Добре, ай, няма шанс да се разделя. Добре, има удар. Слушай сега, слушай сега. Добре, хубаво, не цялата пътя, избирам се едно лето. Няма да си дам розовия шрам. Не, аз го имам на коби. Абе, какво първо са това, бе? Еми, защото на коби па паста, бе? Ама забранено, бе, не ме си караха. Две туле? Да, две. Какво сравняваш, аз не съм на него? Ех, майка ти дай това. Я не мога да се правим с воблери. Добрина, поздравявам във всички за така коректната и хубава игра. Сега първо искам да разясня ситуацията от деветия рунд, която се случи. Поради това, че бях ангажиран с решаване на въпрос от спортивически характер, без да искам, за пръв път и надявам се за последен да ми се случва, дадах размяната на боксовете не в
7-та минута и 30-та секунда, както е по регламента, в 11-та минута и 4-та секунда. Получи се една контестация от един съседател, който не желая да се признае резултата, тъй като случката е на такова място, че в левия бокс кълве, в десния не кълве. Резултата е бил 11-2, нали, крайния който е. Прецених, че той има право, но това е грешка, която не представлява формално нарушение на правилника. И т.е. няма как да се, примерно, да този мач специално или всеки мач от рунда да се преиграе още веднъж, или поне тия, които са заинтересовани. Така че това, значи, тя е грешка, но тя е грешка на съдията. Това не е формално нарушение на правилника. Същото, значи, това е време измерване. Това е време измерване. Може да се проиграе мача в крайния случай. Това... Да, но значи, не е формално нарушение. Щеше да бъде, значи ще се преиграе, ако примерно. Примерно той са объркали боксове. Ще каже, ама то вече риби, да, тук са набоджени. Ако са объркали боксове или нещо такова, това да. В боксовете, където са рибите, така ли, че рибите са в два боксове. За двамата са набоджени. Е, това е положението. Значи, това влияе единствено върху размяна на седмо и на четвърто място. Така, направо да пристъпваме към награждаване. На десето място е Стоян Николов. На девето място е Люси Дремал. Ако искате и точки и риби да чета, няма. Аз ще ви кача протоколите пълни. Просто трябва да се направи една корекция на местата, че бяхме сложили 2-15 места. Не, паши, добре. Осми е Кристиан Близнашки. Браво! Седми е Стефчо Йорданов. Браво! Степан е ощутение от това. Мой ще си четвърти. Шести Иван Михайлов. На пето място е Любчо Проданов. Браво! Любчо! На четвърто място е Петю Лаков. Браво! Купите на победителите ще връчи господин Георги Михайлов, председател на Българска федерация по риболовни спортове. На трето място е Краси Антонов. Браво! На второ място е Петко Иванов. Браво, Петко, били го е! Живи, били го! На първо място... На първо място с равен брой точки с Петко, но с една победа повече е Валентин Кичуков. Да. Задължително си взима само ярито. Събреч се малко. Е. Как се съберем, брат? Браво на шампионите. Само централно корима да може да ми... Странично. Те е отпред да снимате, не е странично. Но и направо, направиш? Не. Направи кошмар. Краси? По-добре фотограф ще снима, пък той ще се прати фотограф. Не, ужасяващо е слънцето. Айде им много да има една, ще тракни ми, а? Гледай, бе! Ще ще помоля, като е тук, а отворите! Да ви штракам.